Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което иска да ви покажа едни страхотни сандвичи с пилешко. Сега всички знаем и обичаме сандвичите с панирано пилешко, но предполагам, че знаете, че колкото са и вкусни, са толкова и нездравословни. Така че човек трябва да си прецени къде може да спести някоя друга калория, но това не означава, че ще се спестим от вкуса. Затова в днешното видео ще ви покажа един вариант с пилешко, което е мариновано в тъмна бира. Ще си направим питките от нулата и ще ви покажа една страхотна домашна майонеза с зехтин. Всичко това ще е една идея по-вкусно благодарение на моите приятели от EvoBG, които също спонсорират и днешното видео. Знаете, че от техният сайт може да си закупите страхотни зехтини, брашна, както и много други хранителни продукти. Ще може да посетите техния сайт чрез линкът в описанието и коментарите на видеото. А ако решите да си закупите нещо, което е на редовна цена, може да използвате код VND10 за 10% отстъпка от вашият артикул. Но без да губим повече време, нека да започваме с рецептата. Започваме с маринадата за пилешкото, тъй като ще трябва да го оставим с нея в хладилника за няколко часа, а това ще ни даде време да си приготвим останалите компоненти за ястието. За нея в касеролка си сипвам 250 мл тъмна бира, като към нея прибавям към супена лъжица дижонска горчица, мъничко оцет, 2 скелитки чесън нарязани на едри парчета и щедра щипка сол. Всичко това разбърквам добре и оставям на средно силен котлон за към 10-15 минути. Това ще даде време на бирата да се редуцира до гъста течност, наподобяваща сироп, което ще концентрира нейният хубав малцов вкус и аромат, а всички останали продукти, които слагаме, са по-скоро да балансират вкуса и за да не е прекалено натрапчив. След като бирената ви смес придобие подобна консистенция, я премахнете веднага от котлона и към нея прибавете супена лъжица мед, разбъркайте добре и оставете на страна, за да поистине доставена температура. И така, пред мен съм си подготвил 4 пилешки гради, като съм си ги сложил направо в тавичката, в която ще ги пека, за да не цапам 2 съда. И сега за да си ги мариноваме с глазурата от тъмна бира, просто е така с лъжичката ще сложа върху тях. Гледайте да не редуцирате прекалено повече от това, защото после по време на печене тя също още повече се редуцира върху самото месо и ако още сега я направите като лепило, крайният резултат няма да е много приятен. Сега трябва да е нещо като сиропче, за да може накрая, след като вече месото е изпечено, да е гъстичко и лепкаво, но да не е, но да не е някаква неприятна текстура. Така че мисля, че това е горе-долу перфектната текстура. Ако използвате по-тъмна бира, нещо като Гинес да кажем, може вашата бира да се редуцира по-бързо, тъй като предполагам, че ще има една идея повече малц. Тази бира бих казал, че се водеше тъмно, но бих казал нещо средно между тъмно и нормална бира, така че се редуцираше доста време, но пък крайният резултат е хубав, така че сега след като си намазахме пилешкото с бирената марината, ще сложа на стреч фолио и я слагам в хладилника за няколко часа, за да има време пиленцето да се маринова. През това време ще се направим питките за сандвичите. След като пилешкото ни е в хладилника, се захващаме с питките за бургери, като аз ползвам японска рецепта, защото ако някой знае нещо за мек и пухкав хляб, това са японците. Започваме с така наречения тенгзунг или смес от брашно, вода и прясно мляко, която ще разбъркаме на котлон, докато стане гъста жилирана каша. Добавянето на тази смес към тестото помага с доброто развитие на глутен. За сега я оставете на страна, а в друга купа си сипете маята, супена лъжица захар и отново равни количества прясно мляко и вода. Разбъркайте добре, докато се разтвори маята и също оставете на страна. Напомням, че всички необходими продукти и техните точни количества може да намерите в описанието на видеото, а пълната писмена рецепта е достъпна за всички членове в Patreon. Започвам, като в купата на миксера слагам 550 грама брашно, като днес ползвах бяло брашно Озбасак, което впечатлява със своето високо съдържание на протеин, което гарантира силни и еластични печива. Към него прибавям сместа с маята, изтиналият тенгзунг, едно яйце, 10 грама сол и 40 грама зехтин, като ползвах зехтин на рок-н-ролив сорт пиклау, който ще придаде приятен аромат на питките и мазната ще ги задържи мекички за по-дълго. Както брашното, така и зехтина може да си закупите от сайтът на моите приятели от EvoBG. Сложете приставката за месене на тесто и пуснете миксера на средна сила. Оставете да се бърка така за 5-6 минути или месете на ръка, докато не стане силно и еластично тесто. Ако когато се опитате да го разпънете леко в ръцете си, все още се къса, оставете миксера да меси за още минута-две, това означава, че още не е развит достатъчно глутена. Готовото тесто оформете на топка, преместете в купа и намажете с още малко зехтинче, след което го покрийте с кърпа и
и оставете да втаса за 1 час или докато удвои обема си. Когато е готово и добре втасало, му избийте въздуха и разделете на 8 равни парчета, като ви съветвам да ползвате кухненска вазна. По този начин питките ви ще са възможно най-еднакви по големина и ще се изпекат равномерно. Оформете всяка една питка на стегната топка и ги наредете в две тави, покрити с хартия за печене. Исках да ви покажа как става и оформянето от първо лице, тъй като това е доста важна част от процеса, но е сравнително лесно. Просто си взимате едно парче тесто и събирате всичките му краища в центъра. Сега ще го направя възможно най-бавно, за да имате, така да се каже, възможност да го видите. Просто е така, събират всички краища в центъра. Ето, може да видите сега колко е стегнато. След това си го обръщате и с ръцете с такова движение го търкаляте в плота и това напрежение, което се създава между тестото и плота, тъй като то леко залепва за самия плот, го затваря отдолу и става една много стегната топка тесто. Така може да оформите както такива питчици, така и всяка голяма топка тесто преди втасване. Така че ето виждате горе-долу как се затваря от долната страна. Не е необходимо да стане някаква перфектна топка, но просто да има така хубава основа. И си я слагате в една тавичка, покрита с хартия за печене. След като оформите всички питки, ги оставете да втаса отново за 40 минути, като през това време си пуснете фурната да се загрява на 180 градуса и си направете смес от едно яйце и малко прясно мляко, което просто трябва да разбиете заедно. Втасалите питки намажете сместа, за да станат златисти по време на печене и поръсете с осам или с микс от семена. Сложете ги да се пекат на 180 градуса за 25-30 минути, като лиснете чаша вода на дъното на печката веднага щом ги сложите, за да създадете пара. Готовите питки са меки, златисти и искат адски много самоконтрол, за да не ги заръфате просто така. Използвам времето, за да напомня, че ако видеята ми ви харесват, ще се радвам ако оставите по едно палче нагоре, коментирате видеото или се абонирате за канала, ако искате да виждате повече такова съдържание в бъдеще. Благодаря ви! Щом те са готови, може да си извадим пилешкото от хладилника и да си го подправим с добро количество сол и прясно млян черен пипер. И също да го сложим да се пече на 200 градуса с включен вентилатор за 20-25 минути или докато пилешкото е сготвено. Като през това време можем да си направим последният компонент за днешното ястие, а това е именно билковата майонеза с зехтин. За нея в каничка си слагам 200 мл зехтин, като този път отново ползвам Rock'n'Roll, но сорта арбекина за по-умерен вкус, към който прибавям едно яйце, чайна лъжица горчица, щедра щипка сол и малко лимонов сок, след което с помощта на блендер разбивам всичко заедно, като внимателно започвам от дъното и бавно повдигам към горната част на съда, за да получа хубава гъста емулсия. Накрая към нея прибавям голяма шепа магданоз и отново разбивам всичко заедно, докато магданоза се накъса на малки парченца. Ароматна, леко пикантна и флорална, тази майонеза е много по-различна и интересна, така че ако никога не сте пробвали майонеза с зехтин, искрено препоръчвам този експеримент. Остава само да си нарежем вече готовото пилешко на дебели сочни парчета, да си запечем питките с малко масълце и да си сглобим сандвичите, като върху долната част сложим щедро количество от билковата майонеза, след това няколко хрупкави листа маруля, сочно пилешко с глазура от тъмна бира, няколко кръгчета червен лук и завършим с горната част на питката с още майонеза. Пичове, не знам за вас, но аз съм адски гладен, така че веднага скачам да го опитам. Ами това ми е най-трудната част от видеото. Как да ви опиша тия сандвичи? Хлебчета са адски меки и пухкави, майонезата с зехтин е адски интересна, защото има доста по-различен вкус от стандартната майонеза. Това пилешко може да не изглежда много интересно, но пък самата марината, която направихме от редуцирана бира, го прави адски вкусно. Не знам как да ви го опиша по друг начин. Трябва просто да го пробвате. Дали само пилешкото, дали само питките, дали цялите сандвичи. Трябва да пробвате тази рецепта, така че действайте смело и до скоро!